Всички живи организми са изградени от клетки. Как можем да наблюдаваме клетки от типа на лук? Какво ни е необходимо? Микроскоп, предметно стъкло, покривно стъкълце, глава лук, малко водичка, пипета, ножче, пинцета и филтър на хартия. С помощта на пинцета отделяме ципата, която покрива вътрешната част на люспата и я поставяме върху капката водичка. След което с помощта на покривно стъкълце, което го поставяме първоначално по ъгъл 45 градуса, изгонваме въздушните мехурчета. С помощта на филтърна хартия обираме водичката, която е излязла извън покривното стъкълце. По този начин нашия препарат вече е готов за наблюдение. Поставяме микроскопа върху масата, така че да ни бъде удобно да наблюдаваме през окуляра. Приготвеният от нас препарат го поставяме върху масата, така че обекта да бъде в центъра на отвора и го застопоряваме с щипките. Включваме лампата и нагласяваме обективите. В случая използваме обектив, който увеличава 20 пъти. Окуляр увеличава 10 пъти, обектива 20 пъти. Общото увеличение, което ще наблюдаваме, е 200 пъти. С помощта на винтовете фокусираме. Фокусираме обекта и ето вече наблюдаваме клетките от люспата на лук. Клетките са допрени плътно една до друга с клетъчните си мембрани. Вижда се цитоплазмата и ядрото, посочено е със стрелка, в него е разположено наследственото вещество.